Свирим първият етюд с две ръце. Значи първа свири лява, след това дясна, стаката първа. Леко свирим. Първо с пръсти пипаме клавиатура, след това натискаме много леко, свободно и спокойно. Добре. Сега искам да преброим размер. Размер 4 на 4. Можем, кога свирим, да сметнем. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Така, тут по същият начин има различни с различни штрихи свирим, стакато свирим, легато, стаката и легато, и много е важно с какви пръсти ние свирим.